Здравейте ви, Бокс! Днес реших да снимам клип на DJ San Andreas. И се надявам да ви харесва. Дайте един лайк. Абонирайте се за мен. За да правя още клипове. И казвайте на коя игра искате да снимам клипове. Между това ми е първия клип. Надявам се монтирам да си видя. Снимам с телефон. Не е трудно да снимаш и да играеш. Пък с камера е още по-лесно. Защото ти трябва да взема една поставка за камера, слагаш камерата и готово, играеш си. Ще отида до едно място, връщам се и сега. Да, готово, върнах се. Ще отида до фитнеса, малко да поспортувам. В играта, не наистина. Някой ако знае как се прави група в бокс да ми каже, аз не знам. Какъв як скок. За мен е як, но за вас не знам. Между другото съм минал всички мисии. Както следната дете трябва да убия Биг Смоук. Първо минава мисии, после трябва да го убия. О, да, сега се връщам, когато ще се бия с него. Ето. Екран. Сега някакъв тим там се върти в кръг. Много звука спря. Чете се за това не се сърдете. Да, върна се звукът. Може и да ме победи, но може и да не ме победи. Мисля, че ще ме победи. Имам бронирана жилетка. Надявайте се да го победя, стискам палци. Да, победи го. Ще свършвам клипа за това. Казвам ви пак харесвайте. Абонирайте се за мен. И сега се сейфвам се. Ще направя една малка рекламка.